И хора, здравейте! Аз съм Сиката и това е следващият епизод от The Supposed Golden Path. Мисля, че вече кой епизод може да се пада. Мисля, че около 5 или 6 някъде там. Може би 5 или не, може би 6. Добре, не съм много сигурен. Но или 5 или 6 ще няма друг вариант. Та, опитах се хора, но не можах да го направя. Опитах се на GameMod да го направя, но не стана. Но както и да е, ще продължим с това. Та, няма проблем. Справихме се с този дънжън и имаме още пътища насам. И видях там един друг път. Ето този. Сега мисля да пристъпя към него. За този епизод има някакви луди пигмени, които ме искат мъртъв. Явно, щом идват да ме бият. Явно. Наистина ме искат мъртъв. Което не е добре. Вижте този терен. Така, здравей пигмен. Надявам се, тук където сега идвам, вие да не ме убивате много. Защото аз ще бъда много нещастен. Така. Това място е пълно с обсидиан. И уви, за човек, който няма диамантена кирка като мен, това ще е много трудно. Но, може би, това наистина е направено, че това е направено с обсидиан специално, за да затрудни играча. Така, това е спаунър, който не е заредил, който чънковете му са заредили. Умри и бързо вашия спаунър да умре. Тук чънковете явно са заредили по някакъв доста странен начин. И е станало на прасета. Добре. От тук със сигурност се качваме. Добре. Какво има от тази страна? Очевидно нищо. И исках да та критикълна. Добре, не успях да го критикълна. Да, има чест. Вече ме страх. Лата! Чакай. Приятел. Къде? Много са бият, много са бойни хора. Добре. Invisibility, Strength, Regeneration, най това. Magician's Wand. When is off hand? What? Какво? When is in main hand? Плюс 20 speed, плюс 5 attack damage. И ти ме ходим бързо. Добре. Когато е в ейта ръка, плюс 20% max health, плюс 0,5 knockback resistance. Ще се държава в тая ръка. Нека си имаме max health. Хубаво е да си имаме max health. Да, добре. Така, тук има някакъв спаунър, който и той на пресета. За този спаунър вече съм напълно съгласен, че чънковете са го достигнали. Добре, нека се качим на тук, да видим какво има. Аз съм готов за бой. С хляб и с прът. Добре, лагна ми. Това място е странно. Така. Тук пак има гробове. Гробове. Това наистина спал на прасе. Интересно. Нямам стрели сега. Гледайте ли? А те нищо не ми правят зарад новия ми сет. Айде да рети, маде. Ни го и срам, бе. Няма ни тъй срам да удреш по мене, бе. Знаеш кой съм? Тия буквално мога и така да ги оставям и чупят сета. Искам да ги критна. Много е трудно да критнете скелетън, но е много лесно да го убиете. Така, нека да набързо им щупим спаунъра. Защото скелетите не са хубаво нещо в Майнкрафт. Така.
доста добре се справяме като цяло в този мап. Защото обикновено... Добре, това наистина спамват прасета. Или рип прасе. Да. Чест. О, това са стрели. Power 2, knockback 2, Power 1, Охо, добре ще. И това има knockback. Значи като го ударя, само тогава ще има knockbackът. Странно, добре. Странно, но яко. Има някакви пържоли тук. Има много стрели, за което аз съм доволен, разбирате ли. Аз много обичам и така да имам стрели. Обаче много стрели. Така, щит. Аз загубих моя щит. Но що ми го дават, явно е за нещо хубаво. Но аз не искам щит. Както знаете, вече съм казал в един епизод, не обичам да бачкам с щитове. Бре, тук пак спаунър на прасета. Много странно, защо на едно място чънковете не зареждат. Как ми гръмна в лицето, бе. Нита ли е срам от тебе си? Хора. Яко. Какви сте ви, бе? Рицар! Ти рицар ли си или на такъв се правиш, брат? Не, тебе ще бия с брадвата, брат. Тебе те искам с брадвата убит. С брадвата убит, бе. Ви ме ударнахте. Мале, какво ще правя? Къде ви спаунъра, бе? Тъпия. Спаунър. Мамо. Добре, явно за този дънжън тук ще дойде реда да си издем първата златна ябълка. Защото през целият дънжън не съм ял нито една златна ябълка. Защото просто не мога да дошла реда. Аз или се справям с дънжъна, или умра. Хора, буквално това е. Това се случва при мен в една CTM карта. Или оживявам и трепя всичко без да умра, или просто умирам. Няма такива работи при мен, като регеннах се и такива работи. Аз играя за така, за живееш или мреш. Просто. Много съм силен. Направо по-силен. От мен няма. Аре, гръмнете де. Мамо. Много ни идват. Направо не знам какво става тук. Как ма цели вече не знам, брат. Как го бута към мене? Сега, аз искам да убия вас. Защото ви сте гръмни. Браво е. Мамо. Така, умри. Сега. Бързо. Бързо, спаунъра. Къде ви спаунъра? Факани крипъри. Мамо, къде ги... Добре, то обич сега. Откъде се появи? Добре, кай да ми кажа. Откъде се появи сега това обича? Няма начин да се е появил. Сега. Бързо малко кол да си изкопая, защото нямам торчове, пък ми свършват. Дънжените стават доста трудни, хора. Наистина. Не знам дали това е правилният дънжен, по който трябваш да тръгна. Защото поред сега, ако караме дънжените поред, това би трябвало да вземем маджента вълната. И... Самоля това наистина да е правилният път, защото ако не е, автоматично аз не съм за този дънжен. И от сега да си знам, че да не го играя. Тъй. Окей, хълт съм. Много стара. Хълт съм. Какво става тук? Не мога да говоря. Хора, не мога да кажа нищо. Здрасти, крипър спаунър. Искай ти го чупа сега пред лицето. Рип. Капан! Фак. Беше до застана. Knightly Skipper. Добре, имаме си още нещо такова. Motivation Picture. Плюс 25% speed, плюс 15% max. Какво става тук?
Тук ще направят хелнати, ще нахелват, направо ще направят. Защото сега това дет ми дава макс хелт и ако взема това. Не, няма да получа още хелт. Ма много тъпота е. Направо тъпо. Както и да е. Сега, тук отзаде има ли нещо? Окей. Доста е съмнително някой така сложиш дърво и не, брат, няма нищо. Иначе там богатство. Сега. Такива като вас трябва да умрат. Сега, още от началото на този мап казах, че мразя паяци. Но ванцата 02 ги мрази повече. Тъй, че аз не съм за това. Тоест ванцата не е за този мап. Тъй, че ванца, ако гледаш това видео, просто не играй този мап, брат. Ето защо. Сега ако това беше изкарал акъла на ванцата, той изобщо нямаше да играе това. И тук пише нещо. Там пише нещо. Ма няма да ида. Защото видях чест. Умри! Не бе, на дървото говорех, бе. Защото ще умре, като гръмниш. Мамо! Ти тъп ли си? Уй! Я! Ще го смачкам! Но умрате обаче. Като почне те всичко да гърми и стане някакво... Като стане мазалчак. Има някакъв часовник дет поудява. Още на златна ябълка, компас, тинти, голден керат. За какво са тези тинтите? Ще ги взема и така, за да гръмна нещо. Искам да гръмна нещо. Да го смажа. Тая вода... О, гръмна, бе. Късмет. Сега дори няма да ида там. Просто ще се потопя долу. И... Вау, чай, забравих. Стреляй, бе! What? Той лък е... Вау, странен. Под моста нещо? Обикновено под мостовете се крият... Ей, трябваше да ма пойзънваш сега. Че гаден пойзън ми дади. Оф, стига бе. И няма тук една крава да се издоя едно млекци. Да я спия. Сега трябва да чакаме 20 секунди да се реджене кръвта. Но, пак казвам, този мап е доста готин. Много ма кеф този мап. Този мап е просто удивителен. На мен много ми харесва. Направо не знаете колко много аз се забавлявам. Само да няма и такива тъпи случки с някакви Natural Spawn вещици просто да защото ето, те сега видяхте как матроват. Тук има дупка. Така, разбит мост. Here lies you. Абе, ей! Той моя ковчег ли? Old bones, old shield. Вижте как някакси не мога да го забележите. Protection 2, what? Но аз си губя хелта с това нещо. Я, чакайте малко, искам да видя. И какво? Тоест аз съм супер бърз, обаче имам 2 сърца, така ли? Защото буквално ако съм с този сет, ще ми дойде някакъв, ще ме смажи. От бой. Най-вече, от бой. Защото... What? Бре, как се очаква наистина това да е... Това да е хубав сет. Понеже взема щита. Защото е готин. Само опа. Ма не, аз искам пръта. Искам да съм магиосник.
Има спаунери на мостовете, изобщо на кой му пука. Това лък с Power 5 мисля да го изхабя, защото не знам дали ще ми трябва. Dead, when, how, and why, did I die? I passed in cosmic reflection, confused and wondering of I came to die. I was confused. For if I was dead, then how and why did I die? Това винаги съм смятала прекалено странно, защо е така да питате дали сте умрели, а пък вие да сте умрели. Вие няма как да се зададете този въпрос, защото вие сте мъртви. Освен ако някакси вашата аура, вашата душа не го задава. Сега не ме занимайте, правим едно в едно стоя. И го пръскам. Значи майка ти, мама ти, мама. Те би го. Абе не мене. Така не го би. Точно така, брат. Браво. Искам да го смучкаш. Бахтякия скелет, бе. Че аз да бях като този готин скелет, бе. Здравствуй. Уй, Иска да пробвам дали мога да го убия, Провал. Сега, къде тук? But I composed myself and I decided I should face it, but I stood paralyzed on the supposed golden path. Кое е? And I was confronted... има често, окей. By powerful demon force, they said it was the devil, and when he spoke, his words flowed like glowing lava from the mouth of a volcano. And I said, help me Lord. And I find myself in some kind of hell. Така. Явно слушаме историята. Holy ball. Окей. Дай ми този лък. Този лък искам да го изхабя. Не знам за какво са ми тези TNT-та. Вече не ми трябват. Но обичаме такива дънжени. Просто да ходя и да се експлорвам супер трудното. И да ланшотвам създания като ей този клипър. Но аз не ги ланшотнах. Аз се провалих и така лъка ми свърши. То беше на супер малкото durability. Но все пак мога да ги убивам. Нали затова сме тук да трепим лошите и гадни монстри, които не искат нашето. Фак! Не! What the? Пак ли трябва с вас да се занимавам, бе? И сега, да, добре. Защо намалих звука в онези епизоди с гастовете? И сега тук има лава. Ето тук сега точно, хора. Ако умра, тук в тая лава ще ми паднат айтемите и няма да имам нищо. Което не прави никакъв смисъл, хора. Защото, затова... Уй! Няма да викаш. Тих те искам. Сега, ти! Ой! Добре. Исках да се врежа в него, но не стана. Сега. Бързо трябва да чупим тези спаунери. Уй! Не стана. Така, вече стана. Така, дайте ми такова, чупи го! Така. За сега ги мачкам. Не, че нещо... Просто нещо се почувствах, че съм много силен. Нещо, така стават работите. What? Ти как имаш меч, бе? What? Това не го разбирам. Добре.
Сега разбирам, защото тия хора ми викат: вземи щита, брат, вземи щита, толкова много щитове ми даха. Не, брат, не, за какво ме е щит то? Не, той изобщо няма да има скелети в този мап, дето да ма стрелят от всякъде. Ма изобщо няма да ги има тях. Те ще са... Така, добре. Вие изгаряте от флеймът. Мръж. Вау! Девика. Жив ли си, бе? Уф. Добре, искам да умреш, бе. Умря. Да. Изпана. Сега, той поне е на по-наблизо. Умри. Гръмни. Точно така. Така се минават сетим карти по моя начин. Вау. Добре, това ми лагна. Умри. Така. Умрете. Продължавам се движа напреде. Давайте. Гръмни! И не го щупи ли? Ей, това е да гръмниш. Мощна експлозия. Не мога да... Така. Издухах всички зомбита. Така. Това е много трудно, хора. Да, бе! Вау! И не мога да вамачкам с... Добре, умри! What? Не! Не им давай да се насъбират! Да, бе, този пък малкият откъде дойде? Умри! Добре, вие умиране нямате ли, бе? Умрете и ме оставете. Умрете. Хора, това място е бъкано с някакви спаунари. Дето ви казвам, това е Ти поне можеш да бъдеш убит с лък. Не си като твоите ужасни приятели. Аз съм невидим за теб. Има някаква златна пътечка. Аз, разбира се, няма да отида при нея. Аз ще отида насам. Хора. Не трябва да умирам в това място, защото чекпоинта ми, знаете ли чак къде?
Аз бях накосан тук даже. Ей! What? Това лагна. Така. Въобще нямам си на идея на къде отивам. Тук изобщо нямам си никаква идея, хора, на къде отивам. Нямам никаква идея на къде отивам, но знам само едно нещо, че това ще бъде край... Чакайте. Добре. Таман си казах, че ще спра епизода и отново ще разделя дънжънът, но не. Няма да бъде разделен. What? Това беше много странно. Таман щях да кажа, че това ще е всичко за този епизод и че ще продължа търсенето на маджента вълната, която е тази. И оцелихме дънжъна. Браво на нас. Супер сме. Ето я. Magenta Essence. Супер. Нека оставим айтемите, които няма ни трябват. Те са супер много, както виждаме. Имаме още ябълки. Супер. И... Туп. Има силвърфишове. Но хора, наистина, това ще бъде края на този епизод. Надявам да ви е харесал. Ако е така, напред струшете лайк бутона, натиснете лайк, натиснете бутона абонирам се, абониране. В следващия епизод ще продължим с Golden, златната пътечка. Сега даже ще застана пред нея, когато се спална на следващия път, т.е. на следващия ден, да мога да снимам на нея. Ето я. Но насам какво ще има, само това се чудя. Ето, нека да бъде така. Чакайте. Имаме опоненти. Сега. Криперон. Откъде му оцели, бе, бат? Хора, тези скелети от 1.9 между другото са станали прекалено силни. За човек, който не може да играе с лък, не знам тези скелети кой ще го направят. Така, добре хора, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви харесва. Ако така, харесайте, споделете с вашите приятели и се абонирайте за моя канал. Аз бях Сиката и ще се видим в следващия клип. Чао!